Началото на поредицата от събития в рамките на Първия национален събор на запасното воинство бе поставено с конференция на тема «Ролята на доброволната служба в армията и службата в резерва и запаса за укрепване на отбраната и сигурността на страната». Приветствие към участниците във форума поднесе от името на президента Румен Радев, неговият съветник Илия Милушев. Присъстващите бяха поздравени от заместник кмета на община Казанлък Даниела Коева. Конференцията бе открита от генерал Златан Стойков, председател на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва. На всички ни е добре известно, че в края на 20-ти век, в резултат на промените в стратегическата, икономическата, политическата, военно-политическата обстановка в света и Европа, се наложи изграждането на нови структури, отбранителни способности и способи за окомплектоване с личен състав на въоръжените сили за участието им в съвместни операции на НАТО, Европейския съюз и Обединените нации. Много от новоприетите страни в Алианса с нарастващи и бързи темпове преминаха към професионални армии и премахнаха задължителната наборна служба. В резултат на тези динамични промени, у нас също се направиха много и бързи законови промени, за някои от които днес се оценява, че са прибързани и не са в интерес на сигурността на държавата. През есента на 2007 година правителството и народните представители от 41-то Народно събрание промениха членовете, алинеите и параграфите от Закона за отбраната и въоръжените сили, които регламентираха задължителната наборна военна служба и от 1 януари 2008 година преминахме изцяло към професионални въоръжени сили. И само след една-две години в нашето общество се заговори за връщане на задължителната наборна военна служба. Близо 20 000 са членовете на Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, който е наследник на основаните през 1908 и 1910 година Съюз на запасните офицери и Съюз на запасните подофицери. Организатори на проявата в Казанлък са Съюза на офицерите и сержантите от запаса и резерва, Военна академия Георги Сава Раковски и Централното военно окръжие. Домакин на проявите е община Казанлък. Първият национален събор на запасното воинство се провежда под патронажа на министъра на отбраната Красимир Каракачанов. В събота, 15 септември в 11 часа, ще бъде официалното откриване на събора, на който се очаква да присъстват президентът Румен Радев, министърът на отбраната Красимир Каракачанов и кметът на община Казанлък Галина Стоянова. На поляната край Крънската кория ще бъдат демонстрирани скокове с парашут, висш пилотаж с спортни самолети и бойни техники, използвани от частите за специални операции. Присъстващите ще могат да наблюдават и демонстрации на прабългарската школа за оцеляване Багатур. Богата ще бъде и художествената програма в събора. В нея участие ще вземат ансамбълът на въоръжените сили, художествени колективи, групи и отделни изпълнители от цялата страна на патриотични песни и стихотворения, както и фолклор. Вторият ден на събора ще започне с ден на откритите врати и показ на бойна техника във военното формирование в Казанлък. По-късно денят ще продължи с турнир по стрелба с пистолет и шахмат.